Ето за всички, които обичат музиката или искат да направят свой бит или нещо си свое. Понеже програмата е много... на мен ми харесва много и затова реших да направя едно видео. Ако някой нещо прояви интерес, нали, мога да покажа още много неща. Програмата се казва FL Studio, напълно безплатна е, ползва с всички плагин, всякакви такива неща. Ето какво представлява програмата. В това първо видео ще направим нещо съвсем малко, по-нататък може да... И така, тя има ето тук Channel Rack. Тук имаме кик или каса, както се казва. Ето виждаме на първи канал в миксера. Ето го миксера. Ето го първия канал. Това е мастер. Там на първия канал имаме бас. Bass drum. Или кик. Това е снеер. Обаче това е кик. На мен не ми харесва. Избираме кик. Това ми е любимия. И го поставям него. И той е на първи канал. Соло барабанчето или снеер. И то не ми харесва. Ето ги снеерс. Любимото ми. Така. Това е hi-hat. Фус машинката. Ето тук, когато отбележим. Така. Сега избирам и hi-hat. Ето. Темпото е 130. Ще го намалим на 120. Тук можем динамиката да намалим, да променим. Тя играе една важна роля. Ето. Така. Ето. Създавахме някакъв ритъм. Както казах, тук има едни числа 1, 2, 3, 4. Това са каналите в миксера, мишпулт или смесителен пулт, как се нарича. Това ми смешката на смесителния пулт. Ето го и виждаме. На първи канал имаме, обаче той е малко силен. Естествено ще го понамалим малко. Тук имаме само соло барабанче. На него може да сложим някакъв ефект. Като за начало един еквилайзер. Така. Сега може да му сложим малко reverb. Много е. Мисля, че така е по-добре. И включваме всичките. Ето това само как звучи. Това е миксера, тук може да коригираме всеки канал по сила, както и да добавим ефекти. Така, да се върнем към плейлиста Channel Rack. Ето тук имаме едно pattern, или как се казва. Обаче в момента сме на pattern. Може да преключим на song, обаче на плейлиста нямаме нищо. Това, което сме го направили, всичкото е ето
това нещо. Наслагваме, избераме 4 такта. Вече имаме. Елементарно нещо, но както казах, видеото е за абсолютно начинаещи хора, които искат да експериментират, да се правят свои ритми, свой бит и така нататък в различни стилове. Абсолютно за начинаещи. И сега няма да е лошо да добавим един бас към това нещо. За целта отиваме тук. Това, както казах, ето. Това е pattern 1. Добавяме още един. Може да го кръстим бас. Така. Ето тук плюсчето. Тук имаме 4 неща. 4 канала ползваме. Избираме Boom Bass. Обаче за него няма избран канал. Трябва да отидем. Избираме на следващия свободен, който е 5. Ето. В миксера. Така. Ето го тук. За него добавям все още е празен. Това е pattern. Или както се казва. Отиваме на клавиатурата. Ето го баса. И сега вече момент да погледнем, да. Може да си направим някакъв свой бас. Ето. Да идем на миксера, понеже баса е силен от всичко, от останалите неща. По сила е малко повечко. Така мисля, че е по-добре. Елементарен бас, но е бас. Можем малко да го пораздвижим. Така, измислихме някакъв. Може да го копираме. Копираме. Продължаваме да копираме. Да видим тук как звучи. Да. И последно. Да видим в плейлиста. Ето 4 такта ударни и 4 такта бас. Да идем на миксера. Тук сме избрали баса. Може да го само него да изслушаме. Или да го спрем. Сега сме го избрали, може да сложим 10 ефекта към него. Аз избирам да му сложа един леко стерео. Да го направим. Да, така, добре. Да добавим малко reverb.
определено звучи по-добре. Ето за това е миксера. Така, имаме едно, това е второто. Ето, едно, това е второто. Програмата може да добавим и някакви още инструменти. За целта пак отиваме тук. Вече имаме 3. Ще го кръстим някакви клавишни. Ето, пак отиваме тук и избираме това нещо. Избираме следващия свободен канал в миксера. Мишпулт, смесител, както и да е там. Това е 6. Ето го. Ние сме на 6. Намалям по сила, после пак ще го коригираме. И се връщаме на това. Така, клавиатурата. Ето как звучи. Да. Там имахме нещо с ла. Може би двойно. Копираме. След ла, там имахме фа. Това ще рече фа. Не. Мажор, минор. Така е вече по-друго. Сега имаме сол. Това ще рече сол, си, ре. Да видим. Не. И сега сме на ре. Така. Не така. Така. Отиваме миксера. Обаче ми е много ниско нещо. Отиваме на клавиатурата. И я дигаме с една октава. Е по-добре. И тук може да сложим еквалайзер. Може да използвам за мастеринг. Чакай да видим. Втори еквалайзер.
Така, може да ползвам и Reverb. Ето за какво. Ето. Това е с ефектите. И сега без ефекти. С сега можем да добавим още нещо. Да го кръстим K2. Втори клавишни. Отиваме тук. Може да добавим, какво да добавим? Flex. Ето го. Избираме канал. Не забравяме. 7 е свободния. Следващия. Да. Така. Правим още 4 такта. Не е така. Просто разтегляме. Така. Не. Да изберем нещо по... Да оставим това. Така. Това беше на 7. Тук. Значи това също може да го копираме. Така. И продължаваме. Тук. След това имахме фа. След това имахме сол. И ре. Мисля. Тук има нещо. Не ми. Не ми фа. Грешката е вярна. Така. Сега това нещо може да го да ги раздвижим.
Дадем една октава по-отгоре, как ще звучи. От начало. Така. Ефекти. Ето това е едно примерно парче. Който се интересува, може да пише в коментарите, мога да ви покажа къде е програмата, DAV-то, Digital Audio Workstation. Всъщност ето е на Image Line. Ето го сайта, откъдето се сваля програмата. Напълно безплатна е. Ето. Може да си я купите, но за начинаещи като мене, мисля, че не се струва. Да. И до следващия път.